Трябва ли да се върне наборната военна служба? Личното ми мнение е да. Защото кадровия дефицит в българската армия е изключително голям. Което означава, че един от начините да решим проблема с дефицита в българската армия един от пътищата е точно чрез връщане на наборната Вие ходили ли сте войни? Точно тогава беше последния набор, който всъщност приключи с наборната служба. Не. Бях точно не на сте ръба. ходили, да. Защото който е ходил няма, освен митологемите около симпатичното прекарване, са много травмирани мъжете, които са ходили. А вие какво мислите? Това е проблема с съвременните мъже, които от много неща са травмирани, от които не би трябвало да са травмирани. А и тези, които са ходили на военна служба, също носят травми. Които мъжете, вижте сега, едно от нещата, които мъжете трябва да правят е да бъдат мъже. И това минава точно и да бъдат в армията. 6-9 месеца е абсолютно нормален, разумен срок. Вие ходили ли сте? Аз не съм ходил, защото съм твърде млад. Но смятаме, такава е била държавната политика. Не е зависело от мен. Ме бяха питали ли сте някой, който е ходил войник, дали иска да се върне на Вижте, не е въпросът дали иска да се върне. Въпросът е дали е полезно за държавата и за обществото. Така първо се изграждат характери. Второ, категорично е необходимо на държавата. Защото ако нещо се случи, голяма част от съвременните мъже, особено по-младите хора, нямат представа какво трябва да правят в армията.